Здравейте хора, знам, отдавна не сте чували гласа ми във видеята, но ето ме отново, като днес и поне до края на 23 дни срок, ще имаме задачата и ще се пробваме в ранкет, ето както виждате, 22 дена и 13 часа, да стигнем до Legendary, защото не съм бил Legendary от никога, в смисъл никога не съм бил. И ето вижте, сега идваме тук и хоп, и е само до митик, от 2025 митик. И трябва да го подобрим този рекорд, нали ма разбирате хора? Трябва просто да го подобрим. Така че лайквайте, сабскрайбвайте се и пишете долу в коментарите дали дали искате, нали, или по-скоро пишете дали ще таковате, дали ще успея или няма да успея и накрая ще видим кой ще познае от вас. Така че нека да започнем първата игра. Ще бъде на Knockout Floating Phoenix. Така. Тук нашия ще играе с Емс. Може би ще разцъкаме Едгар, като за първа игра. Нека да видим. Дали ще се получи работата. Нашите са добри, само Емзито е леко трол, ама от другият отбор Тара не мисля, че е много добра за този мап. Така че сега ще разберем. О, не, всъщност е добра, защото вижда в храстите. Но за демидж така нататък въобще не. Аз съм Едгар и умрях първи, ох майко. Май няма да го стигнем. Но все пак имаме 20 и няколко дена. Така че що да не стане. Те нашите са добри поне с Куика, така че той поне да кери там отбора. И всичко е точно. Той ги уби двамата. И Тара и Кол. Сега им остана Дайнамайт. Ако Дайнамайт ги победи, нашите направо не знам колко слаби трябва да са. И победа. Защото нашият е добър с Куика. Така, сега ще се опитаме хора да не губим чак толкова. Мисля, да не умирам. Се опитам да заредя пауъра и да скоча на Колт. Защото той съвсем е най-голяма жертва. Така, скачаме му. Оп, оп, оп. И направо му стъжнихме живота. Така. Майко, с Куика с хайпара. Направо го приключихме. Това му беше живота. Еми, първата игра е победа. 88 точки за апгрейд. Целта в днескашното видео е да се опитаме да стигнем поне Diamond. Знаем, че е невъзможно, но тогава поне Gold 3. Така че нека да видим. Hot Zone. Добре. На Hot Zone. Тук баш на този малък специално ще игра. Защото заема, нали, пространството на зоната с нейната малка сила и с пауъра като цяло. И ще бъде по-лесно, нали, да ги оцелвам и така нататък. Па да видим какво ще стане. Нашите ще играят с Тик и с Нани. А другите ще играят с Поко, Честър и Кенджи. Поко тук е добър, защото има голям рейндж, така че сега ще разберем. Като гледам то Кенджи какво прави? Защо въобще е тук? Не, тези са ботове определено. Не можете да ми кажете, че Честър умира по такъв лесен начин. Ботове са, ама накрая я ще умра от тях. Естествено, най-слабият от тях. Кенджи. Аре, Нани да си пуска супера и да го гърми. Той пак, или той или тя, Нани, какво е, пишете долу в коментарите. Да, пускаме Hyper Power, хора. И умираме, но поне натровихме Честъра. О, те не доближават. Ботове, ама накрая ще настигнат.
О, не, аз определено той Поко много ги кери. Покото им много ги кери, хора. О, те ни поведоха. Тик хайпер главата. Още веднъж. Така, добре, трябва да завладеем зоната. Още има шанс. Нани, убий го. Как Нанито не го уби? Как Нанито? Главата на... О, не, това е загуба, хора. Загубихме от ботове. Това е животът, хора. Минус 54. Да, ако стигнем Diamond 3 Не, Diamond 3, но и Gold 3, ще бъде чудо за този епизод, така че нека се опитаме. Ring of Fire. Може ли Brawl Ball? Тук е по-лесно на Brawl Ball. Тук ще играя с Рикошет. Не знам защо го викам така, казва се Рико. Сигурно е заради скина му, но да. Dynamite, Джеси и Рико. О, боже. На това мап. Добре, нека да видим. Така. Изглежда добре, но нашите са също толкова слаби, колкото и тях. Така че сега ще видим. Аз не трябва ли гриф на този мап? О, ясно, заради първият му гаджет. Или първият, или вторият, абе, този, който ми е прасен. Да, тя ще си гръмна там. О, хора, много сме зле. Винаги на епизод трябва моят отбор да са някакви, дето не знаят какво е Brawl Stars. А в другият трябва да са някакви, които знаят какво правят. Естествено. Знаеш колко гриф да си гледа работа. Идвам в зоната да я пазим. Защото ни водят и не е с малко. Добре. О, не е гриф. Така щупихме го. Не, хора. Пак ще ни поведат. Джесито трябва да си пусне хайпера. Браво. Той ще убие най-вероятно Тик. Добре, ще отида нагоре, за да му е по-трудно на Тик да ме оцелва. Кенджи обаче се спална. О, не. Оф, този Тик е толкова досаден. Джеси Пауър се пусни. Джеси, така, добре. Така, Джесито го уби. Моля, влезте в зоната. И си пусни хайпер кучето. Тази игра трябва да я вземем. Добре се представям. И двата отбора. Това си хайпер кучето. Добре. Хайперът нашият се пусна. Аз пак умрях. Кучето на Джеси и Гриф трябва да го убиете. Убийте го. Браво на Грифа. Добре, тази игра мисля, че е ясна вече. Добре, let's go. Трета игра е победа. Колко точки? О, 110. Добре. Още две игри ни трябват, хора, до Gold 3. Значи, нека да видим. Горещ картоф. Hot Potato Haste. На Haste мисля, че всички избирате този бролер. Чук и Едгар, естествено. И нашият най-вероятно някой Damage Dealer, за да... Да, и Рико става, за да може просто да дефендва, да пази нашия сейф като цяло. Демиан. О, не, защо нашия чек дори няма 250 купи на него. Добре, хора. Ще се опитаме да спечелим играта. Колете много добра, между другото. Така, добре, към сейфа се връщаме. Той Демиана даже помогна. О, как го убих. Не, колете е много добра тук. Защо не сте убили Dynamite? Наши, какво правиш? Ти си заради това да пазиш. Убийте го. Те не степиха половината сейф.
Той нашия се ослушва. Добре, на 22 име. Добре, победа. Хора, четвъртата игра пак е победа. Така че всичко е окей. 105. Добре, още една игра до Gold 3. Като да знаете, няма всичко да го снимам, как играя на ранкет, естествено. И оф камера ще поиграя, за да стигна до Diamond 2, да кажем, и после до Mythic. И така ще го направим. Ще се опитаме наистина до Legendary, защото това е доста високо. Поне за мен. Аз не съм баш толкова добър за ранкет, защото постоянно там са някакви много игри. Добре, Бробо, нашия ще бъде с Едгар. Гриф и айде Биби ще сложим. Какво да ги правим нашите? Ще бъдем една Биби с бухалката. Ще ги вкарваме головете. На трипъл дрибъл. Сега ще видим. Надявам се Грифът да е добър, защото ако е добър, печелим играта. И както винаги е човек, който се тества новите герои. Защото няма дори 250 копи на тях. То нещо като в другия отбор да получава. О, не. Едгар, би се. Какво правиш? Едгар. Оп! Изхъбих си пауъра, но щеше Бибито да ме удари и тогава нямаше да вкарам. Така че вече имаме първи гол. Добре, че Едгар. Добре, защо на нас АФК? Защо? Има хора, които се опитват да спечелят. Не, то ще го репортнем за батранда. Ей, на и такива трябва да се забрани да играят въобще на ранкет. Едгара? Айде, хора! Пета игра победа и може би ставаме Gold 3. Да, let's go, Gold 3 станахме. И взехме 500 точки запаса. Не знам, скоро може да има някое интересно видео с Legendary Star дропове. Може би някой интересно видео с Legendary Star дропове. Нали, разбрахте ме. Така че ще видим. Добре, let's go. Нека сега да се опитаме до Diamond в този епизод, така че да. Out in the open. Тук Брок е добър. Но не мисля да игра с него. Кенджи, Брок. Добре, нашият е с Брок. Може би ще играем тук с... На мапа има принцип. Може би ще играем с Ив. За да сме по-подвижни по водата и така нататък. Те имат Шели. Хубаво разбирам, Пайпър и Гриф отворена мапа, но Шели. Мисъл да се скриеш, да стреляш просто. Но да. Ето вижте сега можем да минаваме по вода. Сега ще видим тази Пайпър за какво става. Сега натрових и умря. Добре, тя няма шанс вече останалите двамата. Естествено, че ще умрат. Гриф, Шелито е... Не, Брок, моля те, няма да умреш от Шели на 80, внимавай. Ще умре от Шели. Не сме такива ретарти, моля те. Тя има гаджета за стреляне надалече. Брок се опитва да оцели през стената. Вижда, че няма да му се получи. Има пауър. Моля те, използвай го. Добре, браво. И без пауър я опи. Брокът ни е добър. Пускаме и тук едно да не се люпят бебетата. Така. Сега скачаме и ние да се спалне още едно. Имаме 5 бебета, които ще ходят да тровят. Добре, победа, let's go. И седмата или шестата игра е победена. Така че да. Не, няма да игра с теб. Така че имаме още около колко? 4 игри имаме, хора, за да станем Diamond. Нека да се опитаме до края на този епизод да ги направим.
4 игри. Dry Season. О, този мап е гаден. Ще игра с колета. Тя е добра. Защото има рейндж и заради ето този гаджет, който придърпва и този, който блъска, е много добра на мап. Защото ги придърпва и е супер бърза с блъскането заради бъфето. И направо става една комбинация. Абе, сега ще видите. Наново ми се получи. Мато вече след толкова победени игри явно ще са някакви трайхардари, сигурно, така че сега ще разберем. Така. Лог ин. Естествено, че няма да цели. О, не! Аз се заклещих в стената. Майко, ние сме на 0 още. Леле. Тази игра... Нашия честър. Защо ще честър на този малко? Добре, имаме пауър, това е важното. Сега ще се опитаме да превелечем някой и да се набутаме с пауъра в него. Видяхте ли какво стана? Само където го изблъсквам и може би е тъпо, но да. О, не. Това е загуба 100%, никакъв шанс. Те нашите не знаят какво правят. Само пенито може би ще умре. Трябва да убием рикошети, може би ще спасим град. Никакъв шанс, те нашите умряха 50 пъти. Еми, ще ги репортам за грифплей, защото... Малко грифи, защото те просто са спам вече отиват да умрат. Добре, 51 не е толкова зле, така че да. Нека да продължаваме с следващата игра. Ring of Fire. Тук миналата игра, даже не се спомням вече с кой победихме. Може би Наджия? Да, нашия трябва да игра. Ало, тогава играх с Рико, но този път ще избера Едгар, за да ни е по-сигурно просто. Добре, този пич трябва да избере Тик. Определено трябва да избере Тик. Не, моля те Тик. Защо Поко? Защо Поко? Тик беше толкова по-добър избор. Те сега ще ни пръснат. Дани нямаме никакъв шанс. Защо Поко? От всички бролери Поко, майко. Добре, Тик ще трябва да го неутрализираме ние. Така че... Гледайте го, той е досаден. Добре, убихме го. Нашия си изхъби супера, за да ни хилне, когато няма никой, за да ни убива. Но е легендарен ранг. И то няколко пъти, не само един път, защото по звездичката се позна. Така че да не троли, така, дед. Нашия сега е момента да хилваш, човек. Ще се крия тук долу. Хилвам се да се крия. Да, първо колет. Сега. Уби го с пауъра. Добре, нямаш ли този? Пича няма този старвар. Добре, както и да е, пак ще победим играта. Така че... Добре, let's go, победа. Кой ти я дава? Добре, 3 игри още. Да станем това Diamond. Дано да ги спечелим преди края на видеото, хора. За да може да сме изпълнили мисията. Така, Емзи Пайпър, последния път. Колт искаш? Няма да игра с Колт. Пак с Едгар. Хора, знаете ли какво Едгар знам? Много скил е. Обещавам ви следващото видео няма да игра толкова с него. Просто искам сега да се подсигуря Diamond, за да са ни почти сигурни победите. Защото Едгар е толкова щупен, че направо, да не кажа, най-щупения в играта. Защото гледайте, гледаш ли? Ето, двама вече са умъртви. Буквално са подсигурени победи.
Така че ще довърша 3 игри с него и в следващия епизод ви обещавам, че ще играя по скил бролери, така че да. Така, Рикото си уиска супера. Аз му скачам и е мъртъв. Емзото е мъртва и му остана и това. Приятели са, и сега с далечното ще го убия. Няма никой да убия. Добре, нашите ще го убият. Не може да не убият този гриф, то е просто невъзможно. Еми, лесна победа, още 2 игри, бих казал аз. Буквално още 2 игри. И ще станем Diamond. Let's go. Белс Рок. Да видим нашите какви бролери ще изберат и ще преценим по техните. Защо искаш да бъда с Пайпър? Пайпър на Белс Рок е най-лоши избор, не дей. Не, по-добре Мортис, отколкото Пайпър даже. Знаете ли какво? Сигурна победа. Не играй се. Защо с Пайпър? Не, хора, разбирате ли, те нашите тролят. Аз и най-добрият герой в играта да се служа, те просто тролят. Защо искаш да играеш Пайпър на този мап? Той дори не е толкова отворен. Просто за да си тества новия Hypercharge скин, които са заредени в шопа в момента. За нищо друго по принцип. И вместо да си го тества на Showdown, си го тества на Ranked. Добре, не си давам. Не! Оставих бото на едно, не можах да си изхабя супера. Добре, Пайпър, ако искаш да я използваш като хората щупи стената за супера и да се приключва. Защо се пускаш в мините? Скочи! Майко! Добре, поне си самоубиха Пайпър и минато направи, ще да поводя. Как може такова нещо? Тя просто скочи на едно място. Добре, Едгар долу. Добре, ще изчакам да се заредя супер и тогава ще се хвърлям каквито и да е битки. То даже ще имам супер. Ще остана минута, трябва да си изхъби супера. Добре. И сега трябва да намерим и печелим играта. Добре, let's go. Още една игра и ще станем Diamond. Let's go. Добре, последна игра до Diamond в Ranked, което това ще бъде първият ми епизод от Gold до Ranked. Сега Hot Zone. Аз от Gold до Ranked, от Gold до Diamond. Hot Zone, знаете момчето, подсигуряваме се за победата. И следващия път ще играем. Тогава ще съм научил вече кои броля за кой мап са най-добри и така. Гриф, трол. Така че ще видим какво ще стане. Той Бо е много досаден тук. Те имат и Едгар. Добре. Надяваме се бото им да не знае как да го използва баш на Hot Zone, защото тогава ще боли много. Така, Емзито е мъртва. Много е важно да го убивате първо него, защото се пуска и да не му зареждате пауъра, защото като се пусне мините, ви стънва и като ви стънне, не можете да стъпвате в зоната, защото ще умрете. Но за сега мисля, че ги водим и то с много проценти, с 50%. Не, на ръба. Добре, не взимат начало, но взимат зоната. Просто трябва да издържим. Трябва да ги убием. Аз сега като нямам супер нито гаджет, трябва да разчитаме на Емс. Добре, скок. И ме уби. Мината не. Остана Емс. Хора, настигат ми. Бързо трябва ми то супер. Не, ето, виждате ли? Бо само да сложи мините и всичко е тяхно. Тази е мъртва. Let's go, хора, овладях положението. Добре. Гриф. Така.
Снайпъра, Емс, нашата, бързо, моля ви. Моля ви, нашата, сейфната игра. Стой вътре в зоната. Let's go, хора! Мисля, че тази игра беше последната. И да, вече сме Diamonds. Добре, така. Надявам се това видео да ви е харесало. Да се радвате, че вече пак може да чувате гласа ми. И да, ето вижте. Вече имаме няколко. Колко са това? 6 звездички. Тоест 6 пъти сме били Diamond от 2025 насам. Яко е. Така че абонирайте се, лайквайте и до следващото видео.